обиждам. Затова го обиждам. Обичам да обиждам център, защото той се пали много лесно. Да влизам на център и имам много хубави момичета от канала му и винаги събирам много момичета от канала си. Как го прави този център? Знам, че прави рап песни, но по дяволите от чуваните рап песни не събира толкова много момичета от канала си. Мъкни Шиман, копенце. Център си е център. Център си е номер едно. А сега си копенце мъкна ще бъдеш банна, защото се Шиман до мръсен капан да виждаш хейтър. Умри хейтър е мръсен. Гори в ада. Нека те е бът. Дяволите от ада. Шиман хейтър е. Не, моля те, не казвай на център да ме бамба от канала. Няма да го обиждам. Не, капан хейтър, сега център ще ти е бе, майка ти мръсна дома. Пуф, пуф, пуф.